засвирят и правят хоро и... Казаха, дойте да ме поканите! Дай, Даш, че опрямо. Ти за мама ужас! Ти са гадни, не ги снимай. Да. Не мога да се оправя, на спокойствие. Там се бира 20 кг. Са нужни две приварки. Смятайте колко приварки са нужни да... Там внимавайте с певческата група от Крън, тя е много атрактивна. Инсталацията, която е пред нас, е така наречения казан от френски аламбик, в който сме заредили 20 кг розов цвят и 80 литра вода. Това тук е кацата, която служи за охлаждане на самия дестилат. След като парата дойде в шапката, тя минава по тази тръба, охлажда се в охладителния съд и накрая в менчето събираме розовата вода. Залък Галатера, Еню Бончев продъкшн. Празникът на розата има своята 121 годишнина като история. Всяка година той е еманация на труда на розопреработвателите, на розотърговците, които съхраняват националния символ, българската роза Дамасцена. Тази година е специален празник, защото годината е двойно по-добра от към реколта. I think it's beautiful just to see how important the rose oil and the festival just kind of brings people into the culture, and between the music and dance and even food and things that are available, it's really exciting just to get to share in that culture. Защото само след минути всички вие ще станете участници в нещо наистина. Днес участниците в шествието ще бъдат 6000 човека, а гостите, които са в града, сигурно са десетки хиляди. Всяка година отчитаме туристическия поток след COVID да се възвръща най-високото число, което очакваме, че тази година вече ще постигнем след COVID, е 100 000 туристи от целия свят. Тук има най-много гости от Китай, от Южна Корея. Имаме вече нов побратимен град от Виетнам. Имаме гости от там, от цяла Европа, разбира се, и от Съединените щати. Така че всеки при нас е добре дошъл. Така е много.